За мен е огромна чест, че прие да участваш в това мое интервю. Нека започваме. Ти си лекоатлет, параолимпиец и трикратен световен шампион на скок дължина. Добре. Колко години беше, когато се случи този злощастен инцидент, който до ден днешен носиш протеза? Носи си белезите от инцидента. Бях на 14 години. Мисля, че беше пролетната ваканция. Минахме покрай един трафопост и ме удари волкавеля. Някой казва, че може да е било светкавица, но виж, важното тук е, всеки има някакви белези, които си носи през живота. Но тук е моментът да спомена, че е важно да се преборим с тях. Защото Господ ни изпраща толкова, колкото може да понесем. Понякога живота е като едно състезание със самия себе си, в което ние трябва да победим самите себе си. Да. Иначе в филма, за който по-късно ще питам, без криле, се показва сцена, че ти беше с твои приятели в една местност Чернелка. Виж колко е интересно името Чернелка. Чернелка, да. И името идва от това, че е почернило много хора. Да. И вие бяхте с колела, да. Карахте, времето се влоши, заваля, карахте надолу, набити спрячки, обаче и до там стана така, че панахте и... Да, и се хваща за трансформатора. Трансформатора да даде 20 хиляди волта. Тук е интересно, защото много хора са ме питали на колко процента е достоверен филма. Филмът е достоверен на 90%, като има така 10% кино. Защото нали, някои неща са така малко прекалено силни, за да се покажат на хората. Но ще ти дам пример, когато излязох от болницата, майка ми и баща ми бяха запазили якито ми и Анцука. Те бяха буквално стопени. А шансът да оцелееш след такъв инцидент е много малък. Даже интересното е, че едно от момчетата, което беше с нас, Бог да го прости, след няколко години пак завалява дъжд, той вижда нещо като барака и решава да влезе да се скрие от дъжда. И се оказа някакъв необезопасен трансформатор и загива на място, за съжаление. Ами, виж, тук трябва да се намеси малко и държавата, защото аз, когато бях народен представител, съм викал транспортния министър по следния въпрос. Много хлапета се качват отгоре на влаковете да се снимат, не осъзнавайки, че влака се движи с ток. И като се доближи до жицата, директно тока го хваща. Имаше доста загинали хлапета. Значи, вижте, трябва родителите да дават някакви базови знания на децата си. Защото аз, когато бях в болницата, имаше дете с изгорени ръчички, защото хванало на баба си куките за плетене и решил да бъркне в контакта да види какво ще стане. И го изстреляло назад. Айде вече почнаха да правят модерни контакти с защити, но наистина родителите, на първо място родителите, не толкова учителите. Учителите дават други знания. Но родителите трябва да дават знания на децата си как да се пазят от неща, които могат да станат. Примерно да се огледат на пешеходна пътека, да не излизат на пътя. Как се запали по лека атлетика и дали си участвал в някакви състезания и какви постижения си имал в леката атлетика? Значи, тук е интересното, скоро си бях сетил откъде всъщност ми дойде страстта към леката атлетика. Бях с родителите си в военния хотел в Рибарица, тъй като баща ми тогава беше военен, и даваха световното по лека атлетика. Аз за първи път виждам подобен спортен форум и много ми хареса. Когато бях първи клас, също бях на едно състезание по лека атлетика, но те бяха такива откъслични мои прояви като спортист, докато станах на 18 години и бях в един център за протезиране и видях плакат на Стела Енева и нейна протеза. И тогава попитах, тази жена защо хвърля гюле?
Тогава ми обясниха, че има спорт за хора с увреждания, каза се паралимпизъм. И тук ще направя една вметка. Не се казва параолимпиец, а се казва паралимпиец. Аз доскоро аз не го знам това нещо. И тогава отидох в федерацията, обясних им, че искам да се състезавам, тъй като от примерно 15 годишни до 18 съм ходил да вдигам щанги. Аз имам примерно на лег преса, така. Фитнесджиите знаят какво е 400 кг. После като станах спортист имах 220 кг на клек. Това са огромни тежести. Даже още си нося обецата, защото като стане студено, дясното коляно си ме боли. Но тогава се видях с Стела, бях в общежитието и тя дойде и ми каза, какво искаш да тренираш. И аз преди това бях прегледал всички дисциплини, гледах клипове и най-ми хареса скока на дължина. Защото ето ти спомена и филма, който се казва Без крила, обаче в полет. Много ми хареса да летя, защото реално погледнато ти се засилваш от 30 метра и летиш 6 метра. Да. Или 7. И ми хареса много тази дисциплина. Първо бях с един треньор, после бях с рекордьор на България по копие, но там нещата не се получиха и реших да потърся в интернет кои са най-добрите състезатели на скок дължина. Това бяха Петър Дачев и сега ще го кажа по-пряко, тъй като пряко го знам, Джоко. Обаче Джоко беше в Пловдив, което означаваше, че аз трябваше да се премести в Пловдив, в същото време уча в УНСС. И тогава се свързах с Петър Дачев. Той прекрати спортната си кариера, за да може да почне да ме тренира. И след нашите дълги усилени тренировки, спорове, премеждия, успях да стана 3 пъти световен шампион, 2 пъти вице-европейски, 8 поправки на европейския рекорд и вече не знам на световен, но реално погледнато аз държа световния европейски рекорд на скок дължина в моята категория. И от време на време си отварям да проверя дали не е подобрен. И съм обещал на съпругата ми, че ако случайно някой ми подобри световния или европейския рекорд, ще се върна обратно в спорта, за да си върна рекорда обратно. Да. Ние спортистите имаме една такава краста да сме винаги първи. Даже си бях поставил за цел да победя здрави състезатели и го направих 3 пъти. И значи то се случи в Бургас на един турнир, на едно студентско първенство и мисля, че някъде в Пловдив на един турнир. Но това е, знаеш, мотивацията е това да си гониш целите до дупка. Ама каквото и да става. Ето, примерно, този Томас Едисън, ако не се лъжа, като изобретил кружката, имал 4000 успешни опита. И го питали, добре, защо не се отказахте? И той отговорил, ами защото намерих 4000 начина как не трябва да се прави кружка. Ето, примерно, на Илон Мъск са му се смеяли за ракетата. Той е ходил в Русия да купи ракета. Те му казали, къде ще продаваме на тебе ракета, не се излагай. И той казал, ами добре, ще си направя сам ракета. Постиженията ви какви са? Казахте 3 пъти световен шампион, 2 пъти вице-европейски, 8 поправки на европейския рекорд, не знам колко поправки на световен. Това е интересно, че си помня повече европейските рекорди. Между другото, когато станах световен шампион в Холандия, след това станах и... То беше интересно последното нещо. Аз станах едновременно в една година световен шампион за мъже и световен за младежи. В Пуерто Рико беше много готино. Но това е, че при нас спортистите ти се готвиш цяла година за примерно 1 час състезание, защото скока на дължина горе-долу протича 1 час. Само, това е Кевин, гледам те тениската, защото сетих за Рони Колман, сещаш ли се? О, да. Рони Колман. Мистер Олимпия, 8 пъти шампион.
Знам го, да. Бях разбрал, че Рони Колман ще идва в България, ходихме с най-добрия ми приятел да го гледаме. Коя година? И сега ще кажа, значи аз от 2009 съм записал право, това е било примерно 2010 година в Зимния дворец. Беше и го видях, леле, този беше огромен. Ти знаеш какво означава огромен? Да. И тогава ме хвана. Знаеш кое много ме е, че значи, той ни разписа автограф, обаче ме хвана срам да се снимам с него. И сега ще кажа от коя гледна точка. Аз преди се срамувах от това, че нямам ръце. Много се срамувах. Аз гледах да си ги крия всеки чубове, докато в един момент осъзнах, че на никой не му пука, че няма ръце. Какво значение е, че няма ръце? Ето знаеш, преди малко дамите, на тях пък не им личи, че имат някакъв проблем. Никой не обръща толкова внимание, колкото си мислим ние, че им се обръща. Ще ме видиш, ето, примерно сега, че тук нямам ръце и какво цял ден ще мислиш, че нямам ръце. Има много по-важни неща, на които човек трябва да държи, да бъде уважителен, да почита родителите си, ако го заслужават. Защото, ето, примерно, вчера бях на една мотивационна лекция и един от учениците ми зададе въпроса какво да правя, ако имам лоши родители. И аз му казах, намери си работа и си изнеси, ако не ти харесва. И той знаеш какво ми каза? Какво? Каза ми, аз това направих. Защото човек според мен не е устроен да бъде нещастен. Човек трябва да си гони щастието. Имаше даже любими ми филми в преследване на щастието с този Уил Смит. Да, с Уил Смит. И Симън. Кога се роди самата идея, кога започна снимките и как протече всичко с заснемането на филма? Идеята се роди, може би преди 2 години. Ние с баща Рахал се познаваме от много отдавна и той ми каза, искаш да правим филм за теб. И аз как да откажа се. В крайна сметка да направят филм за мен не е малко. Видяхме се, изготвихме сценария. Въпросът беше, че ни беше нужно финансиране. Такава продукция е около 1 милион лева. Те хората си мислят, нали, то е една камера и това е. Само ще ти кажа, че като снимахме в Дубай, бяхме примерно 20 човека екип. Ти имаш гримьори, имаш монтажисти, имаш звукар, имаш режисьор, имаш сценарист. Това е огромен екип от хора. В крайна сметка на тях трябва да се плати за това нещо. Само ще ти кажа, аз му викам Викинга, това е нашия камермен. Тази камера тежи страшно много. Представи си това да мъкнеш 10-15 кг цял ден. Намерихме финансиране тогава, мога да благодаря всъщност на Националния филмов център, тъй като той пое голяма част от разходите. Тогава се включиха и Алианс, и доста други компании, които съдействаха за самия филм. И тук интересното е да спомена, че аз играя на някои от местата на Умшот. То не се разбира много. И в същото време играя италиански състезател. Но аз за моята 10 годишна спортна кариера съм нямал някаква сериозна контузия. Но какво стана? На филма се контузих и изкъсах вълкна отзад на бедрото. Тъй като другите не са били професионални скачачи и да кажем, ако са разкопали трапа до тук, пясъка трябва да е пухкав. А нататък, тъй като беше валял, беше се стегнал. И аз всъщност прескачам мястото, в което трябва да скоча и приземявам на твърдия пясък. Това е все едно да се засилиш и да паднеш на цимент. И тогава направих контузия, но си казах, виж, тук е интересно как разсъждавам. Добре, че не се е случило докато бях спортист. Добре. Колкото разбрах и вие споменахте преди малко, вие сте били народен представител, в коя партия и защо се отказахте? Бях в Българската социалистическа партия, както казах, червените. И тук е интересен факт, откъде идват левици и десници. Мисля, че в английския парламент са казали, който иска да дигнем данъците на хората, да застане отляво, който иска да застане отдясно.
Аз се радвам, че се случиха някои промени в БСП, тъй като една от основните причини да се откажа като народен представител, въпреки че съм имал предложения, беше едноличното управление. Значи една партия, то се казва партия не случайно, защото е част от нещо по-голямо, е, така да кажем, диктатурата на някои хора. Да. То е много ясно за кой говоря, но човек го бях, как да кажа, предупредил, че ще се случи това нещо, ако продължава в същия дух, защото ще дам пример. Всеки вторник имахме заседания на парламентарната група, в които трябваше да се обсъждат как ще гласуваме на заседанието в сряда по точките от дневния ред. И аз отивам, говорим, казвам тук, бих подкрепил този законопроект. Ами ние сме взели решение. И аз накрая си казах, аз защо да ходя във вторник, като те вече са взели решение. Но вече нещата виждам, че се почнат така да се оправят в партията и се надявам левицата да стане това, което беше преди. Защото ние в 44-тия парламент бяхме, хайде, ако не се лъжа, 80 човека. И експотенциално почнаха да падат. В 45-тия, примерно 60, 30. Сега в момента мисля, че са 20 човека. 25. Защото властта наистина, признавам си, е опияняваща. Обаче човек трябва да има спирачки. Защото депутат идва от това да служи на народа. Той е на латински депутатус, слуга на народа. Както имаше един филм с един президент на Украина. Гледал ли си го? Слуга на народа. Слуга на народа. Той имаше и сериал, и филм. Интересен е да видиш как хората се променят. Но аз бих се върнал като народен представител. Въпросът е, че трябва много сериозно да го обмисля, да го обсъдя с съпругата ми. Да. Защото ще ти давам елементарен пример. Аз имах мечта да си купя пистов мотор, купих си го, покарах го, ожених се и жена ми забрани да кара мотор. Каза, избирай мене или мотор. И така, имам си сувенир пистов мотор. Но, знаеш, не е проблема само в народните представители. Проблема проистича понякога и от хората, защото не си дават гласност на проблемите. Както знаеш, преди малко говорихме с едни дами. Защото ето, нали, правят сега на 26-ти протез за хранителните вериги. После след една седмица пак. Не се прави така. Мисля, че в Норвегия го бяха измислили много добре. Бяха им дигнали цената на горивото с някакви стотинки, ама много къси, примерно 5 стотинки. И те какво направиха? Напълниха си резервуарите догоре и спряха да зареждат. Защото прямо погледнато, аз ако си напълня моя резервуар догоре, мога да не зареждам 2 месеца. И сега ще кажа защо ти го казвам. Защото ако отидеме и напазаруваме днеска за седмица и половина напред и спрем да ходим във вериги, знаеш какво ще стане? Какво? Тировете, които карат стоката, те идват всеки ден. Да. А какво става, ако една седмица тази стока почва да зарежава? Разваля се. Ага. И те тогава ще бъдат наистина на загуба. А не като сега един ден. Какво го интересува, че един ден не са ходили хората в магазин? Но както видя, те си ходят. Трябва да бъдем по-обединени, защото властта произлиза от народа. Но в момента народът е разпокъсан. Може да си пуснеш един филм, казва се "Шменти капели", и да чуеш какво казват в началото на филма. Това е най-важната част от филма. Ще го запомня. Шменти капели, само началото чуй какво казват. Даже и зрителите, ако е интересно да погледнат. Но трябва наистина да бъдем много по-обединени, за да не се получават нещата. Защото в
На селския магазин милка, да, то сме в YouTube, няма проблем. Милката струва 2,50, в Kaufland струва 4,40. Почват сериозно да се майтапят с нас, което не е добре. Значи толкова пари сме дали за избори, че тези пари бяха дадени за лечение на деца, за възрастни хора, за някакви социални каузи. Щяхме да сме примерно с 20% по-щастливи. Не е много 20%, но... Ма пак е нужно, да сме 20% по-щастливи, ама не. Аз трябва да проверя, защото скоро проверявах, милиард ли сме дали за избори? Няма да толкова сме дали за избори. Те колко са? Значи аз съм бил в 44-тия парламент 2017-та, сега сме 2025-та и само избори. И реално погледнато тези хора са избрани от нас, за да работят. А не да казват, това е сега, представи си, аз те назначавам в моята фирма и ти казваш, то не ми се работи. Айде пак да назначиш. Това се получава. Тези хора, това е една фирма. Те са назначени там да работят, а не да се въртат, защото те сега ще видиш какво ще стане пак. Те почнаха да се дракат. Какъв е смисъл от това? Аз предпочитам един човек да не управлява. Както било преди, като е имало царе. Един цар има и той управлява. Много, тя е обширна темата, но когато виждаш, че едно нещо не работи, има един германски лав, ако нещо работи, не го пипай. Ако нещо не работи, пробвай с нещо друго. А ние се въртим в един магиосен кръг и така. Кога започнете да се занимавате с производство на протези, оттам да основете вашата фирма, компания или лаб? Виж, аз преди имах един много голям страх да не ми се чупят протезите, защото те се чупиха много често. И една вечер просто ме усени идеята от нищото, че трябва да си направя моя протеза. Почнах с разработки, с Българска академия на науките съм работил, събирах си компоненти, сглобявахме. Докато дойде момента и си казах, аз нямам две ръце, как ще направя тази протеза. И се сетих, че има 3D принтери и 3D скенери. И в момента, реално погледнато, ние сме единствените, може и да има някой друг, които работят с 3D технологии. И когато си направих протезата, си казах, защо мога на мен да направя протеза, защо да не направя на други хора. И така започнах. Бяхме в Плевен, после в София, после обратно пак в Плевен. Докато не разбрах, че всъщност на мене, даже имам един интересен случай, протезирах едно дете от Испания, без да съм го виждал. Сканираха го там, изпратиха ми файловете, направихме протезата. Те също са две. И си получих протезата и почнах да си работя. В крайна сметка аз съм човек без ръце и знам най-добре какво ще е удобно на човек с същото увреждане. Последен въпрос, трябва вече да тръгвате. Какъв съвет бихте дали на малото поколение, на подрастващите? Виж, ние се намираме, въпреки че не се вижда много, намираме се в библиотека. И аз казах на съпругата ми преди малко, че като видя книги, се едно виждам пилешки паржоли. Искам и се да ги изчита всичките. Да четат книги. Ако една книга от 450 страници се чете на ден по 45 страници, за 10 дена ще сте изчели толкова добре. Да използват изкуствения интелект, ChatGPT, Sora и така нататък, по разумен начин. Защото е много лесно да му кажеш, напиши ми едно есе, не е коя система. Обаче по този начин, в крайна сметка, ние ще станем с много ниско IQ. Именно. Ползвайте го за умни работи. Примерно, питайте го как да направя, как да направя количка с дистанционно. Той ще каже, а не да го карате да ви върши работата. Той е ChatGPT е помощник, той не е заместител на човешки ум. И съвета, който бих дал, е да се обичат, да се прегръщат
да казват на възрастните хора добър ден, добър вечер, благодаря, моля, да им отварят вратите и най-вече да бъдат добри. И също така да спортуват активно. Това е задължително. Да. Мозъка, когато човек спортува, отделя допамин. Това е хормон на щастието. Много е лесно, нали, там сега модерно някакви вейпчета дърпат. Да. Това също отделя допамин заради никотина и така нататък. Това е дълга тема, но 40-минутна тренировка първо ще бъдат в добра форма. Ще бъдат, мозъка им ще бъде задоволен от това нещо, ще бъдат здрави. Спорта е превенция на всички заболявания. Това е което мога да кажа. И пак ви казвам, бъдете добри и се обичайте. Добре, това беше. Отново благодаря.